Ще се стрине ли пазара на недвижимите имоти? След като в предните видеа си говорихме за финансови балони, сега най-накрая ще обсъдим и имотен балон. Годината е 1830. САЩ преживява бум. Новите западни територии предлагат много земи на ниски цени, а банките отпускат кредити почти без обезпечения, което насърчава спекулации. Хората вярват, че цените на земята ще растат постоянно и масово купуват и препродават имоти, създавайки финансова еуфория. Звучи ли ви познато? Спекулацията е навсякъде. Всички очакват постоянен ръст, но идва обрат. Централната банка на Англия вдига лихвите, златото и среброто поскъпват, а САЩ въвеждат по-строги ограничения за плащанията в брой. И изведнъж ликвидността изчезва. Банките започват да фалират една след друга, а инвеститорите минават от еуфория към паника. Така започва периодът на паниката от 1837 година, който продължава 5 години и цените в някои райони спадат с повече от 50%. И както често се случва, най-много страда имотният пазар. Купувачите намаляват, сделките спират, а цените рязко тръгват надолу. Много хора губят собствеността си заради невъзможност да плащат своите заеми, а строителството почти замръзва. В най-спекулативните райони спадът е най-драматичен. Илюстрация как кредитът движи целия пазар. А вие как мислите? Кое е най-важното за пазара? Лихвите, доходите или доверието в самия пазар? Очаквам вашето мнение в коментарите.